16 градуса беше максималната температура в Шумен днес. Утре ще е предимно слънчево, почти тихо и доста по-топло. Очаква се максималните температури да достигнат 20-21 градус. В четвъртък ще има много слънце, а температурите ще останат високи. В последния работен ден се очакват повече облаци, но ще остане топло с максимална температура до 22 градуса.